искам да се извиня предварително за звука, че е на VoiceOver. По някаква причина телефона не ми беше записал звука, когато снимам и говоря. В следващите клипове ще се постарая всичко да е както трябва. Въпреки че имаше пожар, ние не се спряхме и продължихме да караме нагоре към Арда. Ето тук вече слизаме надолу към самата река, където е ивицата и може да се паркира и да се остане за няколко дни. Пътя в интерес на истината не е толкова лош, няма проблем. Много е хубаво на реката. Много е хубаво на къмпинг в България, много ни харесва, но за съжаление ние не си пазим местата, всичко е пълно с боклуци, никой не си ги събира и става някакъв ужас. Харесва ни много, но е много мръсно. Така е през целия път. Ето сега ще ви покажа. През целия път е пълно с хартийки, където хората са ходили явно от туалет, не знам. Всичко е свърлено, нищо не се взима. Не е ясно какви болести има. Вижте какво става въпрос. Пълна мизерия. И това не е до държавата и не е до законите. Това е до нас, хората, които живеем и ходим по тези места. Трябва да си събираме боклуците, хора. Защото няма кой да ги събира вместо нас. Ако ние не пазим, винаги ще е така. И ще има все по-малко и по-малко къмпингари в България. За какво става въпрос? И това все пак е една малка част. Може би съм изминал не повече от 30 метра. А ивицата е доста голяма, доста дълга. Айво! Първи опит за палене на огън. Да видим дали ще стане. Как съм си налил дървата. Тук си намерих вече използване, обаче те пак ще станат. Идеални са даже. Ох, и нищо мъде. Няма му нищо. Това е на 3 секунди. Пари. Ето така започва сутрешния ми ден в кемпера буса. Ето, това ми е кафе машината. Сега трябва да я включим. Да направи кафе. Да загрее. Тук са ми кафетата. Това е много хубаво кафе. Силно, но не правя реклами. Захар. Естествено, че трябва да има захар. Готово е и можем да си направим кафе. Здравейте, вече минаха 2 дни, както сме тук на Арда. Много хубаво, наистина. Времето минава много бързо, но за съжаление дойде време да си ходим. Ето е последни игри с джакузавара. Колко много камиони има тук и най-интересното е, че между тях има коли на някаква охранителна компания. Всички камиони са украински и полски и се движат или към Турция,
или към Гърция. Според вас, къде отиват и какво има в тях? Много ми е интересно защо минават през България. Надявам се, че ви е харесало клипчето. Ако ви е харесало, абонирайте се и дайте по един палец.